Тръгва да играе сам срещу Стивън Сънди. Кукоч влиза навътре. Затворене, трябва да подава, прави го Мариано Огнянов. След това хубав пас, ниско подаване успоредно на голената. След това, това е гол! Петя повежда с 1-0 в 33-та минута. Лазар Марин успява да реализира и да донесе луда радост сред привържениците в жълто-черно. Ботев, ЦСКА 1-0. Грешка в отбраната на ЦСКА. Лазар Марин се възползва и дава аванс на своя отбор. Неистова радост по трибуните. Петър Пенчев също е доволен. Лазар Марин е гол майстора. 1-0 за Ботев. Младия и талантлив Лазар Марин с изключително важен гол. Как се разви цялата атака на пловдивчани? Подаването към Лазар Марин, който първо тръгна да подава, след това реши да стреля, след като паса му не мина, за да намери далечния ъгъл на вратата, пазнена от Анатолий Господинов. Той не мръдна. И така Ботев вече има преминава в резултата. Иван Цветков, инициатора на тази атака. И отново отиграването на Лазар Марин.